Здравейте на всички! Много се радвам, че сте тук на нашата малка церемония за връчването на наградите от томболата за HiFi Expo. Наградите бяха най-любезно предоставени от фирмите София Аудио Център, AudioArte, ABC, Kirov High-End, Ето Доди и Интерсервис Озунови. Нека да започнем с една от наградите, която е предоставена от ABC. Това е електростатична четка за почистване на лещи екрани. И тази четка беше спечелена от Георги Наков от София, който е при нас да си получи наградата. Тя ще бъде връчена от представител на фирмата. Честито, за здраве да се ползваш. Това е електростатична четка за почистване на уреди, HiFi уреди, грамофони и изобщо какво се сетиш. Японска четка на фирмата Furotek, която почиствайки маха и електростатичното напрежение от уредите. За здраве да се ползва. Определено ще ни влезе в действие. Надяваме се се, извинявам че на всички. Честито на печелившите. Следващата награда в нашата томбола е Грамофон Project, предоставена от Ето Доди. Грамофонът е спечелен от господин Ясен Кунчев от София, който е днес тук при нас да си получи наградата, като наградата ще бъде връчена от Добромир Недялков, който я предоставя. Значи, това е един от малкото зелени грамофони, ако не е единствен в София и в България. Със здраве да го ползвате. Благодаря. Ако мога само да питам, плочи имате ли? Ще трябва да започна с пълно плочи. Какво сте решили за грамофона? Ще го ползвате или ще го подарявате? Не, ще го ползвам. Ходя от време на време на музикален магазин, където продават и плочи. Така че могат да се намерят. Сега са по-евтини, ако са български. имам голяма уредба с хубави тонколони, така че мисля, че това не... Машинката е хубава, със здраве и вътре има една визитка, ако имате затруднение при настройката на рамото нещо или изобщо, ще ви помогна. Да. Честите ви награди и се надяваме пак да посетите HiFi Expo до година. Защо ме знам. Следващата награда е LCD телевизор Sharp, предоставен от Интерсервис Озунови. Печелившия на тази награда е господин Стамат Озунов, който е тук при нас, да си я получи. Заповядайте. Искам да изкажа своята благодарност и на вас, фирмата, която е създала това HiFi Expo и на Интерсервис Озунови. Благодаря. И ние благодарим. Честита ви награда. Благодаря. Си ползвате с удоволствие. И да ни посетите до година на HiFi Expo. Ще го поканите. Намираме се тук в шоурума на фирма AudioArte, където ще връчим още една от наградите от томболата на HiFi Expo. Това е компютърна iPod колонна Klipsch. Наградата ще връчи господин Аладжемов, който е от фирма AudioArte, на печелившия Александър Гънчев. Чакай. Честита награда. Моля да си го със здраве. Klipsch, той е най-добрата марка за колони, а в случая с вашия iPod активна компютър и с вашия компютър. Сашо ще ви връча наградата. И надяваме се да ни посетите отново до година на HiFi Expo. Добре.